Човешката цивилизация е бременна с нещо ново и непознато. Какво ни дебне затъгнала на утрешния ден? Пандемии, бедност, войни, може би много и по-лошо. Това е неизвестността. Неизвестността от това какво ни чака. Това е най-големия рисков фактор. Ще оставим ли всичко на провидението, то да решава вашата съдба и ще вземе живота си в ръце и ще изберем правилния път. Това е въпросът на днешния ден. Благодаря ви. Скъпи приятели, уважаеми гости! Добре дошли на представянето на книгата Лавалис Популус или Новият дневен ред на човечеството. Тя е написана от нашия скъп приятел, доктор инженер Станислав Кутев. Той сам по себе си е човек с много различни интереси. Всички вие го познавате, може би някой повече, някой по-малко. И знаете колко шарен човек е той и колко много ни интригува с всичко, което прави, с всичко, което пише. Той е завършил радиоелектроника в Техническия университет в София, работил е в Института по радиоелектроника, учен е в научно-изследователския институт към Бошкаров в структурата на Селскостопанската академия. Също така е хоноруван преподавател по национална сигурност. Чел е лекции в различни университети, автор е на много публикации и дълго дискутирахме как всъщност днес да отразим юбилея на всички нас, който ще честваме на 31 май официално, и решихме, че най-доброто за всички, защото ние сме четящи хора, ние сме хора, които искаме да учим много, е да направим едно представяне на неговата книга. Това представяне обаче, когато го обсъждаме, няма да е съвсем представяне на каквото сте свикнали. Автора стои, чете, всички стоят и го слушат, гледат го, в един момент може малко скучно да стане, публиката почти не участва и затова решихме, че няма да е точно такова четене, а ще го направим нещо като между четене, театър, малко викторина, нека всички да се забавляваме, защото всъщност, откъде тръгваме, Шекспир е казал, целият свят е сцена и ние сме актьори на тази сцена и всеки има своята роля в нея. Точно поради тази причина ние си организирахме едни малки роли, според това, което той е написал в книгата. И сега, тази книга, тези от вас, които си я купиха, ще видят, другите те първа, тя няма пряка реч. И ние си поставихме въпроса, добре, сега как можем да изиграем нещо, което няма пряка реч, кой ще ни напише репликите? Ами, достатъчно мислещи хора сме, за да можем да импровизираме. И всъщност в момента точно това ще направим. Ще импровизираме това, което стане написано. За целта сме се организирали в няколко роли. Аз ще водя, Роси Стелянова. Избрали сме си един човек, който да бъде песимист и да представи гледната точка на общо взето средностатистическия човек, какво той си мисли, какви са неговите усещания, чувства, дали вижда някаква заплаха или не. И това е Диди. Заповядай. И сме си избрали още един участник, който да бъде визионер. Това е човека, който мисли, който гледа напред, който не отрича новите технологии, смята, че ни предстои нещо голямо, а дали е лошо, дали е добро, все още не е сигурен, но постепенно започва да си оформя визията. И в ролята на визионера ще влезе Деси. Заповядай, Деси. И така, на сцената сме аз, скептика, визионера и разбира се автора. Ръкопляскания за автора.